Чак сега стара тръгна към вас. Не ви към Брус, айде. Вие сега къде сте? Ами, да не ви видите с накатата, бе. Не мога ви видя, човек. И как не бъдете да ви видите се, бе? Това да си процента щета. Супер. Смека, къде отива са там, бе. Е, сега гледам как пара. Много силно караш, иска да те пазна. Ей, бе ти носи до караш. Тинги, че това дам дигнах 90. Е, там. 9%. Дай бъдам. Това се не поставя и се, ома. Ай, по средата каре. Чек, искам да мина до вас. Мога ли? Не мога. Иди. И кай по средата. Чекай първо да мина. Оу, ще има ескорт? Давай. Единият отпред, другият отзад. Чакай, бе, единият отпред, другият отзад да кара. Айде, кара, бе, бак сте ли си. Айде. Единият отпред, другият отзад. Чакай. Ицо. Бъди. Мини зад мене. На който разстояние съм аз и Станислав. И така ще караме. Ай, трябва бе. Чакай, си прех да включа светлините! Те какво? Аз съм радикален идиот! Какво сте знава, бе? Ами можеш да разбереш къде си чедах след като казах думата идиот. Вместо FMD и F4 да те знах контрол от F4. Аз идвам да се заредя на бензин. Браво, идиоте! Пикам вещите да си пикам. Ето, пикам на вестите, бади си да има спосе вести. И се ти изгубят вестите. Чекай. Аз съм в гаража. Секундичка. Постана. Коло. О, но. Кенсел. Адка. Добър курва. Не кашлям, всичко е наред. Да, само малко. Получи бе. Никой не трябва да разбира за наркотиците. Ти се разбира. Станиславей. Виж по, ти знаеш, че прекарвам наркотици. Така че ще трябва до Амстердам да закарме малко тревица. Ние се те пазва, ей. Виж какво, закараш ли ти давам половината на теб да си я делиш с колегата? Не, благодаря, аз съм в Лиги паза. Трябва да пазя към това. Ей, как? Ама нали в Амстердам е позволено? Не е позволено, никъде не е позволено. Аха. Къде да е посредено? Чакай, ето ме. Как се поснах, къде има? Едно, две, четири. Къде им, как се поснах, къде има? Айде. Чакай, къде сте ти, Слав? Ето ме. Ицо ти, кой ще е първи и кой ще е последен? Аз ще съм първи, той Исо, записвам твой лако. Добре, значи той ще е отзад. Айде, Исо, трябва ли? Исо, тук ли си? Ей. А ти ме прекарваме трева. Абе, чакайте, някой начертал ли е карта? Да, до... Колко време е пътя? 258 км. А, малко е. Не съм, ама така как ми криволичиш? Ей, аз си казвам. А подгледах картата. Просто да с кормилото е, ползваш ли го? Ами, дайвери, днес когато го пуска и отива на байната си. И го продадох днеска, един си идва да го взима. Мали и я дигнах 110 с колта. Ще трябва да минем, защото да усилихме много.
И... Куги, те идват за мене! Няма да им се дам жив! Е, и се накара силата! Блъснах се! Браво! Ще ти 100%! Добре! Ще трябва да ме изчекате, сега идвам, само да я се ремонтирам. Стове? О! Направих 100% ще ти, няма как да тръгна, беш, матка! Я де го карам, той... Я усилих по погрешка. Дайте да каза по нас ли е. Се зака. Екайте, някой да дойде да прикрива тревата. Но къде казахте, до Брюсел ли? Да, до Брюсел. Аз искам... Брюсел гаража. Аз искам ти да прикривам това. Сега ти да направя малко шоколад в туалетата. Стига, ма тапанар! И тъмън ще их да ям. Те, ба идиота, скапа, начи. Ага. Окей. Окей. Угаси тия сирени, бе, коло. Да си, да си за мой да те падне, бе. Коло. Как се хвали, че мога да банва хората. Ви, да, бо. Аз мога да хапвам женица.